Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добро утро, уважаеми слушатели. По програма Христо Ботев на Българското национално радио започва безплатният предизборен диспут на тема реформи и финансиране в системата на българското здравеопазване. Здравна карта, електронно здравеопазване, спешна медицинска помощ, доболнична и болнична помощ в големите и малки градове на страната. Можете да гледате диспута на bnr.bg, аз избирам, и на Facebook страницата на програма Христо Ботев. Пред микрофона съм аз, Александър Райчев. Работим в екип с редактора Кирил Чобанов и звукорежисьора и екипа на второ студио на Българското национално радио, звукорежисьора Георги Топорчев. Съгласно подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии и коалиции, диспутите протичат под формата на отговори от страна на участниците на зададени от водещия въпроси. В днешния диспут имаме 11 участника, той е с продължителност 2 часа. Участниците се разпределят в две групи и всеки един има на разположение 7 минути за отговори. Спрямо регламента за провеждане на безплатен предизборен диспут, всеки участник има възможност за встъпителни и заключителни изявления в диспута по реда на изтегления от Централната избирателна комисия жребий. В първата група, тук в студиото, са Магдалена Ташева, водач на листата в 24-ти многомандатен избирателен район София от политическа партия Атака. Здравейте, добре дошли. Здравейте, благодаря за поканата. Доктор Алеко Кюркчиев, водач на листата в 26-ти многомандатен избирателен район София област от политическа партия Партия на зелените. Здравейте, добре дошли. Здравейте на всички слушатели на радиото. Александър Гарибов, водач на листата в многомандатен избирателен район Кърджали от коалиция от партии Движение заедно за промяна. Здравейте на вас, добре дошли. Петър Клисаров, председател на партията Пряка демокрация. Здравейте на вас. Добро утро. Минчо Христов от политическа партия Движение на непартийните кандидати. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Добре дошли. И Надежда Николаева от политическа партия Глас народен. Здравейте, добре дошли на вас. Здравейте. Според действащата дефиниция на Световната здравна организация, здравето е, цитирам, състояние на пълно физическо, психическо и социално благополучие, а не просто отсъствие на болест или немощ. Здравеопазването, разбира се, е сфера на обществения живот, към която всеки български гражданин е особено чувствителен. Нека да започнем по реда. Давам възможност за представяне и встъпителни думи. Първо на госпожа Магдалена Ташева от политическа партия Атака. Заповядайте. Благодаря ви, господин Райчев. Пандемията, или както я наричат съвсем логично пландемията, разкри трагичното състояние на българската здравна система. Ние от партия Атака смятаме, че поначало сектор здравеопазване е положен на гнили основи. Да започна от бюджета на здравноосигурителната каса за 2021 година. 5 милиарда 341 милиона и 313 хиляди лева, доколкото си спомням. Все още нашето общество няма контрол, няма видимост за това как се харчи това огромно богатство. Кои са седнали върху него и как го разпределят. Системата на клиничните пътеки, доколкото знаят, такива няма в останалата част на Европейския съюз. Това е някакъв модел, заимстван на времето преди 25 години, мисля, от Австралия. Системата от клинични пътеки създаде условия определени болници да печелят, като поставят по-тежки диагнози от състоянието на пациента, за да могат да приберат парите по пътеката. И веднага ще дам пример с ненужното интубиране, например, на пациенти, което нашумя преди няколко месеца, а преди още няколко години пък имаше друг подобен скандал в една частна болница. Ние знаем, че една голяма част от болните или диагностицираните с COVID биват под пълна анестезия, поставени на механична вентилация, и по думите на генерал Венцислав Мутафчийски, 80% от тях там умират.
Тоест, те умират не от някакъв патоген, да речем SARS-CoV-2, а защото са били поставени ненужно или неправилно обдишвани. Госпожо Пашева, само да кажа, че имате 4 минути и половина. Ако искате да разпределите времето или ще го използвате за, по този начин, защото имаме и въпроси, разбира се, както прецените. Добре, приключвам до тук. Ние смятаме от партия Атака, първо, че Националната здравноосигурителна каса е една хранилка за близките до властта и техните роднини. Нейната функция може спокойно да се извършва от един отдел в Министерството на здравеопазването. Второ, системата на клиничните пътеки ражда ежедневно корупция. Затова ние наблюдаваме странни явления. Някои лекари получават по 50 до 70, даже и повече хиляди лева месечна заплата, а в същото време управителят на болничното заведение твърди, че болницата е пред фалит. Ето това е така корупция узаконена. Следователно, никаква здравна карта електронна не може да подобри това състояние, докато системата на здравеопазването е поставена на тези гнили основи по проект на Световната банка от 1997-1999 година. Благодаря ви. Благодарим и ние. Остават ви 3 минути и половина. Политическа партия на Зелените, доктор Алеко Кръчиев, за встъпителни думи, представяне. Вие можете да разпределите времето. Разбира се, можем да навлезем и във въпроси и отговори в този режим. Добър ден на всички служатели на радио Христо Ботев. Аз съм от гражданската квота на Зелената партия. И всъщност Зелената партия, която е една от основателките на Съюза на демократичните сили, което вече не се помни отдавна, работи за да спазва точка 4 от член 2 на Закона за здравето, където предотвратяването на неблагоприятния риск за здравето на гражданите е необходимо да се спазва, тъй като там се формулира, че околната среда уврежда здравето на българските граждани. Колкото можем, се стараеме това да се контролира, тъй като това е важно както за нас, така и за бъдещето на нацията. Благодаря ви. Доктор Алеко Кюрчиев от партия на Зелените, господин Александър Гарибов, въвеждащи думи от коалиция от партия Движение заедно за промяна. Да, благодаря ви за така дадената възможност да се представим. Абсолютно споделям част от виженията на колегите. Ние също имаме така сравнително обстоен анализ на системата и твърдим, че са натрупани достатъчно дисбаланси и дефицити в обслужването и въобще в статуса на здравеопазването, които така налагат една стратегия за така постепенна и системна промяна на цялостната сфера. Считаме, че не само лечебно-профилактичната, в случая и пандемичната ситуация показаха съответните дисбаланси. Мисля, че трябва да се наблегне и на някои други аспекти, както промоцията на здравето и профилактиката. И също така ще покаже необходимост, ще се покаже за така налагане на нови форми на организация и управление. Считам, че така зададената тема, нали, като започнем с електронните здравни документи, само ще още веднъж ще извади на така показ тези дисбаланси и когато започнем на дневна база да следиме какво се случва, мисля, че от само себе си нещата ще започнат да, така, да влизат в руслото на тази реформа. Благодаря, ви, господин Гарибов. Политическа партия Пряка демокрация, Петър Клисаров, въвеждащи думи. Заповядайте. Ще изложа нашите виждания и ще оставя накрая време за въпроси, ако има. Ние поставяме в центъра на здравната система пациента на първо място, а не изгодата, паричните потоци и търговията. Стараеме се да подготвиме платформа, която е за достъпно здравеопазване, равноправно за всички българи, независимо в коя част на България се намират. Обръщаме внимание на повече профилактика от предимно лечение, т.е.
предимно профилактика, а не толкова лечение. И споделяме електронната идентификационна карта, като смятаме, че това трябва да бъде интегрирано в така наречения One Piece ID, една идентификация, която да включва лична карта, здравна карта, шофьорска карта, банка, банкова сметка в Централна банка и електронен подпис, с който да може да се участва в електронни гласувания от цялата страна. Проблемите на всички са ясни в болниците. Ние ще обърнем малко повече внимание на финансовата част. Горе-долу 8% от брутния вътрешен продукт се заделя за здравеопазване. Малко над половината се събира от данъци и осигуровки. Останалото са частни плащания. Всеки седми е здравно неосигурен. В България се харчат 1300 евро на година за пациент, а в Европа се харчат средно 3660 евро. В България се харчат за клинична помощ 20% повече от средната стойност на Европейския съюз. Това показва крайната неефективност. Един път на финансиране и второ, това, което е финансирано, че не се покриват минимални европейски стандарти. Първичната и голяма част от специализираната помощ е частна и е лошо, с лошо покритие в големите градове. Това е дълбоко несправедливо. Акцента не е лекуване, а управление на паричните потоци. Денталната помощ съществува с много модерни кабинети, но повечето от тях са в големите градове и много хора не могат да си я позволят. Общо практикуващите лекари не лекуват, а разпределят направления за специалисти. Решенията за всеобща, достъпна за здравето граждани система, ние виждаме в следните няколко точки. Разделяне на държавното и частното здравеопазване. Лекари от държавни болници няма да могат да работят в частни болници. Централизиране на публичното здравеопазване в ръцете на държавата. Говориме за всички видове болнични заведения. Ликвидиране на здравната каса и управлението да се предаде на Министерството на финансите. Закривайки НЗОК, отпадат здравните осигуровки, а сумата за здравеопазване ще се набира посредством увеличаване на ДДС с 5%, които по закон да се използват само за здравеопазване. Другият вариант е множество здравни каси и конкуренция. Виждаме докъде води това с красноречивият пример в САЩ. Това наше предложение прави системата социално справедлива. Богатите плащат повече, тъй като потребяват повече. Всички получават пълния пакет медицински услуги. Смятаме, че трябва да бъдат изградени 8 суперболници в 6 региона в България и 2 в София, като директорите на тези болници да са медицински лица, но и с икономическо образование. Благодаря ви, господин Клисаров. Продължаваме с встъпителните думи на Минчо Христов от Политическа партия Движение на непартийните кандидати. Заповядайте. Искам да направя само едно уточнение. Движението на непартийните кандидати излиза на тези избори срещу монопола на политическите партии точно и то е единственото непартийно движение. В нашето движение на непартийните кандидати нямаме дори председател, камо ли водач, фюрер и така нататък. Целта е в парламента да влязат истински народни представители, независими от своето партийно ръководство и да решават, да взимат решенията по съвест, а не според цвета на фулмастера, който им покаже ръководителя на парламентарната група. Тук е Магдалена Ташева. Тя е била свидетел, предполагам, в парламента на такива срамни неща. В нашето движение са Стела Банкова, професор Нина Дюлгерова, Славчо Велко, Зорница Илиева, доцент Огнян Боюклиев, последния шеф на строителни войски, генерал Пешлевски и много, много, много други наши колеги.
Искам да ви кажа относно въпроса, който ми зададахте, че здравето е тясно свързано и с социалната проблематика, с живота, който всички ние живеем, особено нашите бащи и майки. Затова ще си позволя да прочета три изречения от нашата програма, програма на движението на непартийните кандидати. Първо, драстично увеличение на пенсиите чрез незабавното им преизчисление и повишаване на коефициента за прослужено време на 1,5. Ежегодна индексация на всички пенсии. Само това ще повиши пенсиите двойно. Второ, увеличение на заплатите чрез въвеждането на необлагаен минимум от 1000 лева. Господин Христов, само да напомня, че темата е здравеопазване. Ами, вижте, начина на живот на хората е тясно свързана с тяхното здраве. Ако ние не увеличим доходите, хората ще бъдат болни, както е сега. Значи, увеличение на заплатите чрез въвеждането на необлагаен минимум от 1000 лева и прогресивно подоходно облагане. Богатите навсякъде плащат повече, дори в любимата Америка на много от нашите политици. Отмяна, трета точка, това е вече тясно свързано с нашия разговор, отмяна на статута на търговски дружества на болниците, премахване на доплащането, ДДС върху лекарствата и таксата за посещение при лекар. Драстични мерки срещу източване на здравната каса. Аз съм преподавам в университета и мога да ви кажа, че кражбите от здравната каса възлизат според специалисти, мои колеги, между 2 и 3 милиарда лева на година. Мога да ви дам пример и последния пример, между другото, беше с правителствена болница. Миролюба Бенатова го изнесе, как са вписвани здрави хора, които случайно разбират като болни, някои от тях с операции. Моят приятел Васил Иванов от Нова телевизия пък показа как един пазарджийски лекар има заплата от над 50 000 лева месечно, слагайки стентове на здрави хора, което е особено опасно за тяхното здраве. Значи, такива търгаши, такива бандити, такива престъпници като този лекар не трябва да излизат от затвора. Защото те увреждат здравето на хората, за да могат да получават някакви пари. И разбира се, ще ви прочета и четвърта точка. Те са общо 13. Да. Строг контрол върху монополните дружества, ток, вода, парно, банки, горива. Сурови мерки срещу спекулантите и тук задължително трябва да има закон против спекулата. В нашата програма сме записали категорична забрана за хидрогенираните мазнини, които са причина номер едно за инфаркти и инсулти в България. Затова сме на първо място, между другото, и по внос на палмово масло и по инфаркти и инсулти. Но ето това са основните наши така приоритети на движението на непартийните кандидати. Това, което искам да подчертая, че тези неща, които аз ги прочетах, в 40-то Народно събрание с Стела Банкова сме ги предлагали като конкретни закони. За съжаление, тогавашното мнозинство на БСП и ДПС ги отхвърли. В новия парламент ще ги предложим отново, те са готови. Господин Минчо Христов от Политическа партия Движение на непартийните кандидати. Надежда Николаева, заповядайте. Политическа партия Глас Народен, здравейте. Здравейте. Да. От Глас Народен, основната цел на Глас Народен, не само за тези избори, а въобще като партия, е промяна на 30-годишния модел на управление, от който е част и здравоопазването. Това може да стане по два начина. Единия е, ако политическите партии постигнат някакъв консенсус за основните сектори в обществото, а другият е, когато негласуващите се активират, образоват за главните проблеми, които съществуват и в образованието, и в здравеопазването, и в икономиката, тогава могат да променят този модел. Към момента това няма как да го видим. Хората все още са така, смятат, че не зависят нещата от тях. Затова, когато говорим за промяна на здравната система, трябва да имаме предвид, че тя
не може да бъде променено от една партия без абсолютна подкрепа от всички, от всички, които са преки участници в тая система. И пряка подкрепа от всички политически партии. Това всъщност е главният проблем пред реформата на здравеопазването. Заради това не могат да се случат нещата. Нямат готова консенсус. Нали? Тук сме свидетели, нали, на няколко различни предложения, взаимно изключващи се, които ако не се намери този компромисен вариант, нищо няма да се промени. Затова от Глас народен смятаме, че трябва да има не реформа на здравната система, а надграждане. И трябва да се увеличи действително финансирането от брутния вътрешен продукт от 4,5% на поне 8%, така че да не се налага да има доплащане от страна на пациентите. Това по някакъв начин би могло да балансира ситуацията и да не бърка толкова дълбоко в джоба на пациента за всяко нещо. Основният проблем за доплащането, който никой от досега говорещите не каза, е, че всъщност той идва от лекарствата за домашна употреба. Тези лекарства не се поемат от здравната каса. Тези лекарства си ги плаща всеки човек сам. Заради това и много хора нямат адекватно лечение, защото не могат да си ги позволят. Ако лекарствата за домашна употреба под някаква форма бъдат поети също от здравна каса или от допълнителните фондове, тогава би могло, заедно с увеличаването на процента от брутния вътрешен продукт, тогава би могло вече да говорим за адекватно финансиране в здравеопазването. За сега това. Благодаря на госпожа Надежда Николаева от политическа партия Глас Народен. Само допълвам и натам ми се иска да водим и разговора, че директните плащания от потребителите през 2017 година са най-високите всъщност в Европейския съюз, 46,6% в сравнение с 15,8% като средна стойност, и се обославят главно наистина от доплащанията за лекарствени продукти извън болнична помощ. Поне това е записано в здравната стратегия 2021-2030 година. Несъмнено, наистина пандемията от COVID-19 изправи здравните системи пред огромно предизвикателство, не само в България, но и в световен план. В този нов свят и вие засегнахте, но нека да изясним по какъв начин и трябва ли да се преосмисли моделът на системата на българското здравеопазване, какви са възможните решения и приложими ли са те по време на криза, за да отговорим и на най-важния въпрос, всеки един български гражданин да има гарантиран достъп до системата на българското здравеопазване. Госпожо Ташева, заповядайте. В момента България разполага с над 53 000 болнични легла. Едно прекрасно наследство от старата социалистическа държава. От тези 53 200 легла, 2068 са в интензивните отделения. В същото време ние имаме някъде около 456 пациенти настанени в интензивните отделения и 6000 диагностицирани с COVID-19. Какво показва това? Това показва, че при празни болници ние налагаме локдаун на икономиката, от което, разбира се, страдат всички. И така изкуствено причиняваме рецесия и икономическа криза. Затова партия Атака е включила в своята програма за следващия мандат прекратяване на всякакъв локдаун. Това не са мерки, които пазят здравето на хората. Да не говорим, че вече има достатъчно позиции, той изразени от Нобелови лауреати, например професор Люк Монтанье, вече покойния професор Кари Малис, който е създател на PCR тестовете, които казват първо, че PCR теста не може да детектира вируси. Второ, Люк Монтанье каза, че той е лабораторен продукт. Към него преди седмица се присъедини българското светило, професор Генчо Начев, който каза, че това е биологично оръжие. Следователно, ние нямаме пандемия в смисъла на масова инфекциозна болест, от която страдат големи маси хора. Тук
подходът трябва да бъде съвършено различен. Това едно. Второ, смятаме, че системата на клиничните пътеки трябва да бъде премахната. Тя ежедневно генерира корупция в сектор здравеопазване. Още от 2012 година имаме предложение Националната здравноосигурителна каса да бъде също закрита и нейните функции да се поемат от отдел, ние предлагаме отдел в Здравното министерство, тук чух някой каза в Финансовото министерство. Това е въпрос на доуточняване, до избор на по-добрия вариант. Освен това, миналата година, 2020, по данни на националната статистика, 112 000 пенсионери, възрастни хора, примерно над 55 години, дали са били пенсионери или не, това вече е ирелевантно. Имате 30 секунди. Са починали поради липса на достъп до здравни грижи, поради отмяна на плановите операции заради COVID-19. Те също са жертва на тази система. И ако вие отворите сутрешния блок на телевизия Алфа, ще чуете, когато включим телефона на зрителя, че хората са категорични. Отмяната на плановите операции, което преди броени дни това правителство въведе, бива възприемано като пълзящ геноцид. На това трябва да се сложи край. И благодаря. Ние ще ви направим това, само за секунда довършете да довърша, да. Ако зрителите, които ни наблюдават, слушателите, гласуват на 4 април с бюлетина номер 7. Благодаря на госпожа Магдалена Ташева, водач на листата на 24-ти многомандатен избирателен район в София от политическа партия Атака. Доктор Алеко Кюркчиев от партия на Зелените. Доктор Кюркчиев, и към вас въпросът за така промяната в модела. Да, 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 на слушателите на радио Христо Ботов и на всичките тук, които са на този диспут, че когато беше създадена здравната каса, Националната здравноосигурителна каса в България, далечната 1999 година на миналия век, тя не е държавна структура, а е обществена организация. От 2004 година държавата, когато разбра, че това е най-голямата банка в България, прави всеки опити да може да приватизира Националната здравноосигурителна каса. В тази структура, ако хората си спомнят, държавата има дял от 49%, а 51% имат гражданите на Народна република България. Но това не се харесва и първият пример, ако си спомняте, е първият министър на финансите господин Дянков, който в далечната 2011 година изтегли 1,5 милиарда близо лева от резерва на касата, а това не са пари на държавата, които може да се раздават наляво и надясно, а това са пари на българските граждани. И сега се чудиме защо няма пари, защо хората доплащат. Българското здравеопазване е много добро за състоянието на държавата, която е последна по доходи в Европейския съюз. Аз искам да благодаря на всички колеги, които денонощно работят и се грижат за здравето на българските граждани. И не мога да разбера защо обществото не се обръща към тези, които управляват техните финансови ресурси, а се обръщат към лекарите и ги обвиняват, че те по някакъв начин крадат парите на българския данъкоплатец. Затова търсим проблемите в системата. Това е въпросът. Това искам само да кажа на този етап от въпросите, защото се надявам, че ще има и други въпроси. Ще обърнем поглед към финансирането. Господин Гарибов, заповядайте. Миния движение заедно ще предложим една инициатива. Така или иначе проблемите са много насложени и трябва да се решават системно и така, смея да кажа, нереволюционно на базата на надграждане. Затова можем, както и в други сектори преди време, да направим бяла книга, в която наистина да почнем да структурираме проблемите и да тръгнем към така проблемно ориентирания подход за решаване, защото тук дали ще бъде едно или друго министерство, в момента в който управляваме политически тези пари, при смяната на властта, отново ще се получат проблемите, които коментираме. Здравната каса под формата на тази обществена структура, която е така изградена, дава известни гаранции, макар че там се получава така известна дисфункция от монопола, който
тя притежава. Но фактите са такива. Значи в България има двойно повече болници на 100 000 души население, отколкото в Европейския съюз. Факта е също така, че населението намалява, а хоспитализациите се увеличават. От друга страна се увеличава бюджета десетократно в държавата. Ако погледнем чисто финансово, това означава, че или имаме скрита инфлация, която по един или друг начин се отразява в тези плащания, или имаме сериозна злоупотреба. По препоръка на Световната здравна организация отново бих искал да обърна внимание. Така, частното финансиране в личното здравеопазване, така препоръчително да е около 20%, при нас стига до 50%. Който не е влизал в болница, той не знае за какви доплащания става дума. И това е извън спомагателните инструменти, като бяха здравни фондове, след което ги направиха за страхователни продукти за допълнително медицинско осигуряване. Така че мисля, че трябва да подходим доста по-всеобхватно, така на базата на едно взаимно разбиране, че тази система трябва да започне да се реформира. Така както примерно преди 20 години имаше бяла книга в сферата на сигурността и на отбраната на републиката. Благодаря. Благодаря на господин Гарибов. Господин Клисаров, към въпроса заповядайте. Време ли е за промяна в модела по време на криза и каква е възможната промяна в модела за управление на българското здравеопазване и финансиране, разбира се, и целта да гарантираме на всеки един гражданин равен достъп до системата на здравеопазването? Значи, на първия ви въпрос аз отговорих в първоначалното ни изказване. На втората част от въпроса ви ще отговоря също, но преди това искам да обърна внимание на няколко неща. Аз съм абсолютно не съгласен с повечето изказвания на хората на този панел. Да се махне с лека ръка на това дали да се махне касата или да се управлява от Министерство на финансите, ще дам още една статистика. Разходите за поддържането на администрацията на Здравната каса са 70 милиона на година. Тези разходи могат да влезнат за здравеопазване при положение, че касата я няма, а много по-малка дирекция в Министерството управлява парите. При един добър менеджмент могат да се спестят минимум 20% от сега харчените пари и това да донесе още един много голям процент за финансирането. Тоест, с запазването на сегашното ниво 8. Естествено, бихме искали да е 20, но трябва да сме реалисти, да се смята все пак какво става в икономиката и с брутния вътрешен продукт. Системата, която ние предлагаме, е така направена, че наистина да работи и да достави на хората необходимото здравеопазване. Абсолютно не съм съгласен с господина от лекарското общество, че имаме добра система. Дали тя е добра или не, резултатите са други. Хората са разочаровани, като влезат в мръсните болници, като трябва да чакат докторите, но дълги опашки. Имаме доктори, които абсолютно наистина трябва да влезат в затворите. С това съм съгласен с един от говорящите. Трябва много внимателно да се прецени и да се види как докторите ще си обяснат парите, които харчат на фона на заплатите, които взимат. Като оставим на страна тези доктори, които взимат 70 000 лева месечно, има такива, които имат палати за и коли за много повече пари, дори и това да има заплата. Това, което ние сме наблегнали в платформата на партия Пряка демокрация, е здравеопазване и образование. Съвсем ясно в платформата ни са сложени всичките проблеми, не на така ангро говорене, както повечето хора подхождат към тези теми, а съвсем професионално с всички проблеми, на които е даден след това много детайлен отговор как ние бихме решили системата за два мандата по 4 години. Моите лични амбиции са не повече от това, т.е. абсолютно достатъчно е това за един човек да го направи. Няма как да се говорят тия приказки, че малко от тук, малко от там, като се направи или някой като дойде, било то като независим депутат или зависим депутат от партия, да смени нещата с вълшебна пръчица. Крайно време е да гласуваме за платформи, а не за някакви идеи или личното мнение на някакви по-силно говорящи хора.
И затова нашия призив към слушателите и зрителите е да гласуват с бюлетина номер 30 за партия Пряка демокрация. Благодаря ви и времето ви изтече. Благодаря на Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация. Господин Христов, промени в системата на българското здравеопазване по време на криза и по какъв начин, за да се гарантира достъпа на всеки един гражданин до здравеопазване? На първо място, болниците трябва да престанат да бъдат търговски дружества. Този криминален закон трябва да отпадне на първо място. Второ, депутатите и министрите не трябва да се лекуват в правителствена болница. Те имат собствен свят, не плащат такса за посещение при лекар, лекуват се при специални условия. Всеки депутат и министър трябва да мине през всичките кръгове на ада, на които той е осъдил своите съграждани. Знаете ли кой беше последния криминален закон на това Народно събрание, което си отиде? Регламентираха частните линейки. Вместо да регламентират спешната помощ в цяла България, за да стигне до най-затънтаните села, тези бандити, казвам го директно, регламентираха частните линейки, защото имат фирми, свързани с тази услуга. Кой пенсионер може да си позволи 50 или 100 или 200 лева да го закарат до болницата? Ами хората ще умрат. Който има пари ще живее, който няма пари ще умре. Ето това трябва да се промени и това искаме ние от движението на непартийните кандидати с номер 20 в бюлетината. И всичко това ние сме го правили. Дали отделен депутат, независим или някакъв друг може да направи нещо, мисля, че достатъчно примери има. Например, с Тела Банкова успяхме да премахнем такса, да забраним такса електромер, например. Ами само заради тази такса електромер сме спестили на всяко българско семейство 900 лева, завършвам, да. 900 лева до сега. На всяко българско семейство, двама независими депутати. Ако са 20, 40 или 100. Благодаря. Господин Минчо Христов от Политическа партия Движение на непартийните кандидати. Госпожо Николаева, възможните решения по време на криза за промяна в системата. Съжалявам, че на госпожа Ташева и на господин Христов им изтече времето, но това, което те предлагат за удържавяване на здравната каса, прехвърлянето и в министерства, и това са нашите здравни вноски, това са нашите пари, реално да ми ги удържавяват, това е просто безумно. И съм категорично, от Глас народен сме категорично против да се използват частното финансиране за държавни цели. Реално. Прехвърлянето на здравната каса в министерство би било пагубно за системата. Също така пагубно би било и прехвърлянето на одържавяването на болниците отново. Т.е. представането им да бъдат търговски дружества. Защо? Искам да видите какво се случва с държавните болници в момента, които не са търговски дружества. Предполагам, знаете кои са. Говоря за психиатричните болници. Вижте какво е състоянието им там, вижте в какво положение са, вижте какво е финансирането и вижте как се държат с пациентите там. И ако искате да върнете ситуацията в здравеопазването в този вид, извинявайте, обаче това би било, означава точно това, което казвате, хората да умират по улиците. Колкото до това, че имаме много болници и много легла, в момент на пандемия това се оказва един огромен плюс, защото, нека да видим, вие казахте, госпожо Ташева, 112 000 пенсионери са починали или възрастни хора. Да, така е миналата година. Само, че миналата година общо са починали 118 000 души. И това е 11 000 души повече, отколкото е през 2019 година. Какво ви говори това? Че няма вирус? Че няма никакъв проблем. Скачате от понеже госпожа Таша. Не скачам. Нищо не скачам. Значи, госпожо Николаева, да, точно така. Изведете вашата теза, изведете в тези минути. Кажете вашата партия какво предлага, оставете какво предлагаме ние. Да, госпожо Ташева, благодаря. Да, благодаря ви много. Госпожо Николаева, да. Става въпрос за
надграждане на тази система, която е, защото нито премахването на клиничните пътеки може да се случи с магическа пръчка, т.е. това изисква едни минимум 5 години прехвърляне на системата от една от клинични пътеки на диагностично свързани групи, например, нито може да се стигне до това одържавяване на здравната каса. Надграждането на системата може да се случи, ако към основния пакет, който медицински услуги, който се плаща от НЗОК, бъде добавено допълнителното осигуряване на частните застрахователни фондове. Така може да се компенсират нещата. Там може да вече да се да влязат медицинските изделия, там може да влязат вече лекарствата и тогава вече да се получи този баланс, от който всички имаме нужда. Но в никакъв случай не трябва да се допускат такива трусове в системата, защото това е пагубно. Както за нормално, за здравите хора, относително здравите хора, така и за хронично болните, най-вече за тях. Имате 30 секунди. Ще си ги оставите, ще си ги запазите, предполагам. Да. Добре, доктор Алеко Кюркчиев от партия на Зелените. Доктор Кюркчиев, иска ми се да погледнем към спешната медицинска помощ, както наземната, така и въздушната. Ами, тук вашия въпрос е съвсем основателен, защото в България няма закон за спешната помощ. Всичко се ръководи от една наредба 25 от миналия век, от 1999 година, която е наредба на Министерство на здравеопазването, която не урегулира какви са за отношенията здравеопазване, общество, лекар, пациент, кой е спешен, кой не е спешен, кой плаща за това нещо. По тази наредба за спешната помощ плаща държавата. Но какво плаща държавата също е въпрос. И докато не се създаде такъв закон за спешната помощ, който всички правителства го прескачат, защото е твърде неудобен, а правата на българските граждани за тяхното здравеопазване са гарантирани в Конституцията за достъпа и всеки има равнопоставен достъп. И хората тук явно не четат Конституцията и не знаят, че те са гарантирани от Конституцията и на никой не е отказана здравна помощ. Може би в следващото правителство, заедно с Зелените, като част от това правителство, ще се най-сетне гласува този закон за спешната помощ. Какво би разрешил той? Ами той би регламентирал какво е спешна помощ. Защото по наредба на едно министерство никой не знае, това не е закон на българските граждани. Това е решение на един кабинет. От далечната 1999 година. Въздушната спешна помощ? Тя също ще бъде... Вертолетите, които бяха предложени военните? Коментар по този въпрос. Те не са годни за здравни цели. Всички гледаме телевизия, гледаме филми. Там са съвсем други вертолети и съвсем друг персонал работи в спешната помощ. Господин Гарибов, към спешната помощ. Считам, че спешната помощ е отново елемент от така цялостната концепция за решаване на проблемите. Ако всеки един елемент от здравната система се здобие с отделен закон, дори този подход да приемем, в крайна сметка ще трябва да бъдат обединени в кодекс, може би. Сега това е по-скоро така, нали, практически подход, но в крайна сметка вие като лекар може би сте наясно, че в повечето случаи лекаря на момента трябва да прецени кое е спешен, кое не, случай не е спешен. И ако нали, трябва да се съобрази с един закон и после по този закон да му се търси отговорност, аз мисля, че нещата биха само се усложнили, вместо да се подобрят. Това дава правова рамка, за да може после и гражданите да обжалват действията на лекарите. Ако просто ще направим добра услуга на някои профили на адвокати, които в общи линии така са специализирали в търсене на отговорност и парични обезщетения. Що се отнася до въздушната помощ, аз мисля, че това е доста сериозно предизвикателство, което също има нужда от системен подход, тъй като значи, тук става дума не само за медицинския аспект, а и за чисто техническия. Мисля, че така бихме могли да почерпим опит държави, които това е доста добре развито. Аз имам лични наблюдения в Австрия, например, как се случват нещата, но това означава почти на всяка болница да бъде изградена така площадка въртолетна, за да може да приема
норматива, който съм наблюдавал, е 4 минути от кацане на вертолета до излитане обратно от площадката, за да дойде следващия. Мисля, че на този етап това е доста... Имате ли го заложено във вашата програма? Ами това мисля, че е част от общата концепция за нещата. Нашата програма първо е основана на това да ускорим икономическия растеж и оттам нататък да започнем да решаваме проблемите както с повишаване на доходите и оттам да се тръгне към така допълнителни финансови стимули към системата на здравеопазване. Естествено с така промяна в управлението в известен смисъл, защото виждаме, че така работещата система води само до неудовлетворение. Мисля, че не само в пациентите, но и голяма част от лекарите, които се трудят в тази система, го правят благодарение на личната си мотивация, на това, че искат да бъдат лекари и да помагат на хората. И чак на следващо място поставят така материалните стимули. 30 секунди имате. Ако искате заключителни думи, ще ги запазите. Госпожо Николаева, по темата за спешната помощ или ще си запазите за заключение тези 30 секунди, които имате? Единственото, което искам да кажа само е, че трябва да се направи не само за спешната помощ, а въобще за болничната помощ, че трябва да се... Най-важното е да се направи определение на това, що е то лекарска грешка, за да се избегнат дела излишни и да се печелят пари на гърба на медиците. Това е и заключителните. Добре, 10 секунди имате за тях. Доктор Алеко Кюркчиев, искаме се да погледнем към кадровия проблем в системата на българското здравеопазване. Четем, че малко повече от половината медицински служители в България са на възраст над 50 години. Това сочат данните на Евростат за третото 3 месече на 2020 година. Възможните решения в тази посока? Проблемът е огромен, защото заплащането на медицинските кадри в България е най-ниско в цяла Европа. Не говоря за световен мащаб. И младите лекари, медицинските сестри, всички напускат България, тъй като заплата от 700 лева на медицинска сестра и от 800 лева на млад лекар няма как да се издържат семействата. Това е съвсем нормално. Тук проблемът е съвсем друг. Аз го засегах, но минути са много малки. Здравната каса се недофинансира. И тези пари, които държавата трябва да плати за огромната като равнопоставен участник с българските граждани, тя трябва да заплати за децата, за пенсионерите, за инвалидите, за държавните служители, за армията, полицията, здравни осигуровки, тя не ги внася. Просто ги прехвърля от перо на перо. Ако министър на финансите трябва да заплати парите, тъй като здравната каса не е държавна организация, идеите пари трябва да са търговска банка, то всеки месец няколко тирове с банкноти трябва да отидат към тази банка, за да си плати държавата задължението към обществото. Защото пак казвам на българските граждани, че здравната каса не е държавна организация, а обществена и на всички българи. Парите там са на хората. И те трябва да се харчат за хората, а не да се раздават за други цели, които нямат нищо общо с здравеопазването. Половин минутка за заключителни думи. Благодаря ви. Сега, понеже аз останах предпоследен участник, нека другите си добре, казват своите думи. Господин Гарибов, заповядайте заключителни думи в този диспут. Аз считам, че движение заедно подхожда така комплексно и систематично към проблематиката, която е част от нашата обща концепция за ускорено икономическо развитие, която отново искам да подчертая, се опира на така една нова икономическа доктрина в един аспект, във втория си аспект е така с подход към социално и така общо единение да. На нацията. Благодаря. В определен аспект имаме така антикорупционни така, идеи. Благодаря на Александър Грайгов от Движение заедно за промяна. Госпожо Николаева, 10 секунди. Образование и активност на негласуващите граждани. Само по този начин можем да променим модела на управление. Глас народен, номер 19. И госпожа Надежда Николаева, доктор Алеко Кюркчиев, заповядайте партия на Зелените. 30 Искам секунди. Искам да кажа, че българското здравеопазване се справя перфектно в тази пандемия.
все в моята 35 годишна практика все повече българи, които живеят в чужбина, идват да се лекуват в България, защото нито английската система е по-добра от българската, нито немската, нито френската. Искам да поздравя лекарското и сестринското съсловие. Гласувайте за партия на зелените с бюлетина номер 25. Благодаря на всички слушатели. Благодаря и на вас за участието. Така завършва и първата част на безплатния предизборен диспут. Ще продължим след новините на Българското национално радио в 9 часа. Купуването и продаването на гласове са престъпления.
Парламентарни избори 2021. Предизборен диспут. Добро утро на тези от вас, които сега избират програма Христо Ботев на Българското национално радио. Продължава безплатният предизборен диспут на тема реформи и финансиране в системата на българското здравеопазване, здравна карта, електронно здравеопазване, спешна медицинска помощ, доболнична и болнична помощ в големите и малки градове на страната. Можете да ни гледате и на bnr.bg, аз избирам, и на Facebook страницата на програма Христо Ботев на Българското национално радио. Съгласно подписаното споразумение между Българското национално радио и политическите партии и коалиции, диспутът протича под формата на отговори от страна на участниците и задавани от страна на водещия въпроси. В днешния диспут във втората група имаме 5 участника, които вече са тук в студиото. Това са Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Здравейте, добре дошли. Генерал-майор Валери Григоров от коалиция от партии Ние гражданите. Здравейте, добре дошли и на вас. Доцент Атанас Мангаров от Политическа партия АБВ. Здравейте. Румен Динев от Политическа партия Републиканци за България. Здравейте на вас. Здравейте. И Николай Дренчев, водач на листите в 23-ти многомандатен избирателен район София и 15-ти многомандатен избирателен район Плевен от Политическа партия Възраждане. Здравейте. Здравейте. На разположение всеки един от кандидатите има по 7 минути. Съгласно регламента за провеждане на безплатните предизборни диспути, всеки участник има възможност за встъпителни и заключителни изявления, така че заповядайте по реда на изтегления в Централната избирателна комисия жребий, госпожа Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Встъпителни думи и представяне. Здравейте! Здравейте! Аз съм Севина Хаджийска, представям Български съюз за директна демокрация с номер 27 в бюлетината. Накратко искам да кажа, че ние сме една нова политическа гражданска организация, която ще се бори от тук на там за активно гражданско участие чрез промяна на закона за прякото участие на гражданите, като в основата на нашата идея е залагането освен на гражданското участие и възможността гражданите да отзовават представителите си, от които не са доволни в управлението. Така че ще се борим в бъдеще да имаме наистина глас и възможност да постигнем това. Благодаря. Благодаря ви, генерал-майор Валери Григоров от Ние Благодаря. Гражданите. Коалиция Ние гражданите беше създадена през 2019 година като граждански политически проект, в който основната цел беше да дадем вяра, увереност и сигурност в българското общество, че от тях зависи онова, което се нарича суверен, и онова, което създава и изгражда управлението на българската държава. Коалицията участва в местните избори, направи своите добри представения за малък период от време и постави основата на възможността участието на гражданите да е водещо при формирането на политиките в българското общество. Към настоящият момент коалиция Ние граждани се състои от 2 политически партии, които са мандатоносители, коалиция за теб България, която представлявам аз, и Българска демократична общност, която се представлява от Динко Тонев, господин Тонев. Ние залагаме основно на етиката, ценностната система, морала и нравствеността в политическия живот. Нещо, което виждаме, че е изключителен дефицит и нещо, което е необходимо с оглед на обновяване на политическият ни живот. Благодаря ви, господин Григоров. Само ще помоля така да сте по-близо до микрофоните. Доцент Атанас Мангаров, въвеждащи думи АБВ. Първо да кажа, че аз не съм в партия АБВ, аз съм с партия АБВ, както те са с мен. Ние сме бюлетина номер 6 и всеки, който иска да гласува за мен, трябва да гласува и за АБВ, и всеки, който иска да гласува за АБВ, така или иначе трябва да гласува и за мен. Благодаря ви. Румен Динев, Републиканци за България. Добро утро и от мен. Представлявам партия Републиканци за България, за която, представяйки нашите програми и избирателите, запознавайки се с тях, би трябвало да гласуват с бюлетина 21. Защо беше създадена тази партия? Тъй като се оказа, че има огромна част от българските граждани, които не виждат свое представителство в други съществуващи вече партии. И не случайно в сегашния изборен
процес. Има толкова много нови сдружения, партии и така нататък, тъй като статуквото и съществуващите партии не позволиха, т.е. не показаха досега нужната загриженост за хората. Относно здравеопазване, така че запомнете 21-ва бюлетина, това, което ще покажем в сектор здравеопазване, е поставянето на пациента в центъра и всички наши политики ще бъдат инструмент за няколко цели, които ние сме се поставили. Първо, повишаване на удовлетвореността на пациента чрез възстановяване на доверието между лекар-пациент, което беше нарушено драстично и което оказва много силно влияние в целия лечебен процес, строг контрол на изразходваните средства и постоянно подобряване на критериите за оценка на постигнатите резултати. Мисля, че другите наши виждания в дискусията ще бъдат видни. Благодаря ви, господин Динев, и Николай Дренчев, въвеждащи думи от Възраждане. Партия Възраждане е една енергична партия. Тя има амбициозната цел не просто да влезе в парламента на тези парламентарни избори, но и да достигне до лостовете за държавно управление. Ние трябва да направим това, за да променим съдбата на българския народ. Виждаме в момента една страшна демографска катастрофа. Виждаме как отиваме на последно място сред европейските държави и по някои показатели дори се преместваме в Африка. Това нещо ние искаме да променим. Здравеопазващата система е една от държавнотворните системи, за които ние имаме амбиция с много разум, с много мъдрост да подредим по такъв начин, че тя да бъде от полза на българския народ. Благодаря и на вас. Несъмнено пандемията от COVID-19 наистина изправи здравните системи в световен план, не само българската, пред огромно предизвикателство. В този нов свят трябва ли да се преосмисли моделът на българското здравеопазване и в каква посока, доколко и какви са възможните решения и приложими ли са те по време на криза, за да може да бъде осигурен достъп до системата на здравеопазването на всеки един гражданин? Госпожо Хаджийска, това е първият въпрос. Моето мнение е, че пандемията COVID-19 наистина е в известен смисъл преекспонирана. В случая, когато говорим за здравеопазване, сме свидетели на това как здравната ни система се превърна в обслужваща само и единствено на COVID случаите. Всички други заболявания и смъртност като че ли изчезнаха. Въпреки това, обаче, както сме свидетели, не всички хора, които имат нужда от лечение на COVID-19, имат достъп, равен достъп до лечебните заведения. Защо казвам преекспонирана? Защото аз наистина много искам да се говори и за другите заболявания, които причиняват смъртност и са наистина много разпространими в България, но за съжаление се мълчи за тях. Ако всяка сутрин слушаме в бюлетина колко души през последните 24 часа са регистрирани с злокачествени заболявания, с рак, убедена съм, търсих такава статистика, не намерих никъде, но съм убедена, че цифрите ще са подобни, ако не и повече. Защото, поглеждайки към 2019 година, която е все още предхождаща COVID годината, поглеждайки в Националния статистически институт, умрели за 2019 година от злокачествени заболявания са близо 18 300 души. Към 8 март от COVID са починали 10614 души. Аз считам, че не бива да се фокусираме само единствено върху COVID. Ние не чухме сезонните грипове тази година. Защо? Няма ли ги? Изчезнаха ли? Може би доцент Магърв ще даде по-голяма яснота в тази посока. Но всичкото това, според мен, може би да, наистина трябва да се научим да живеем, но не трябва да го извеждаме на първостепенен, сено, че единствената болест. Не, има и други болести. И данните показват, че все още хората боледуват и от друго. Смятате ли, че моделът трябва да бъде променен? Моделът на българското здравеопазване. Случая моделът е какво предприеха. Закриват се отделения, хирургии, детски отделения, родилни отделения, за да се открият COVID легла. Бяхме свидетели как миналата година в най-големия
паник момент и стресов момент, демонстративно се оборудва зала Арена Армеец с една така доста солидна бройка легла да се поеме удара. Три минути ви остават. Но те след казвам, това да. Тези легла, нали, излязоха, сега в момента въобще не стоят такива идеи, което искам да кажа, че и връщайки се към COVID, ваксините, нашата позиция е, че трябва да са доброволни, в никакъв случай да не са условия за кандидатстване за работа или да се остане на работа, ако не се ваксинираш. Ние ще се борим за това. Другото, което е маските. Децата ни в училище стоят по 5-6 часа с маски на устата си. Това за нас е недопустимо и това наистина би им повлияло негативно на здравето повече от риска от COVID-19. Благодаря. Благодаря, госпожо Хаджийска. Генерал-майор Валери Григоров, господин Григоров. Благодаря. Коалиция Ние гражданите с бюлетина номер 2 направи политически анализ на, малко по-близо ще на пандемичната да. Обстановка в последната една година, в която ние можем да направим няколко основни извода, че в пандемичния период има изключително много политика и много малко здравеопазване, но то показва и няколко основни статуса на българското общество и на здравната система като цяло. Първият извод, който можем да направим е, че здравната ни система не е в състояние да поема подобни екстремни шокови ситуации, както е тази. Това е, разбира се, плод на изключително разрушената система, порочно дори създадена през времето на изграждането на здравната система, като, разбира се, двата основни компонента държавни и общински болници поеха основното натоварване, а частните болници останаха в резерв, като, разбира се, преустановиха дейността, но анализът показва, че 80% от бюджетирането и финансирането през Националната здравноосигурителна каса отива по посока частните здравни заведения. Това е да покаже, че е необходима промяна на модела, на структурирането на Националната здравна система като цяло. И аз, и ние гражданите, коалиция Ние гражданите, имаме собствен стратегически поглед за това как да бъде развивана тази здравна система. Как? Ние считаме, че на първо място държавата следва да изпълни основното си конституционно право, осигурявайки здравна помощ на всеки български гражданин и както е записано в член 31 от Конституцията, безплатна здравна помощ. Бих дал един конкретен пример. Последните 15 години аз не съм влизал в здравно заведение, не ми е било необходимо. Но през последните 15 години аз съм внесъл повече от 100 000 лева здравноосигурителни средства. Никой не може да отговори къде са тези средства. Никой не може да отговори по какъв начин се разходват тези средства. Затова конкретното ми предложение е всеки български гражданин следва да има здравноосигурителна сметка, в която набирателният фонд на средствата да бъде там и чрез здравноосигурителната електронна карта той разходва своите лични средства на съответното здравно заведение. Било то държавно, общинско или било то частно здравно заведение. Вторият подход по отношение на здравните заведения, които са частна собственост и които имат конкретни икономически и финансови интереси, трябва да бъде създаден здравно застрахователен фонд, който да осигурява финансирането на всички български граждани, които имат конкретни здравноосигурителни застраховки. Това е подхода на пазарна икономика, това е подхода, който гарантира здравно осигуряване и здравна помощ на всеки български гражданин. Необходимостта от това да се реформира здравната система е и в посоката в това, че всеки български гражданин, отивайки, той плаща навсякъде. А всъщност не вижда резултата от внесените здравноосигурителни вноски през периода на инвестирането. Необходимо е да кажем, че и коалиция Ние гражданите има и политически анализ на пандемията и то безспорно показва неспособността на управляващите да управляват форс-мажорна кризисна обстановка. Коалиция Ние гражданите сме с бюлетина номер 2. Благодаря на генерал Григоров. Остават ви 2 минути и 20. Между другото, ми се иска и до края на този диспут да засегнем и този проблем за директните плащания от страна на потребителите. В здравната стратегия 2021-2030 е записано, че през 2017 са най-високи в Европейския съюз всъщност тези директни плащания в размер на 46,6% в сравнение с 15,8% средно за Съюза и са
обуславят главно доплащанията за лекарствени продукти извън болнична помощ. Но преди това, доцент Мангъров, така, нужна ли е промяна в модела, възможна ли е тя по време на криза и евентуалната промяна, ако отговорите утвърдително, ще доведе ли до равен достъп на всички до здравеопазването? Абсолютно. Ние с партия АБВ считаме, че на първо място трябва да се промени финансирането на здравната система, защото този начин на финансиране с здравни осигуровки води до това, че 1 400 000 души не плащат здравни осигуровки. Ние считаме, че финансирането трябва да става чрез данъците, защото така иначе всички плащат данъци и този е начина. Такъв начин на финансиране има в 11 страни от Европейския съюз, включително Дания, Швеция, Финландия, Италия, Великобритания и още други. Тоест, това е едно от основните неща. Второто нещо основно, ние считаме, че трябва да има разделяне на заплащането на медицинския труд от заплащането на стойността на лечението. Като медицинският труд трябва да се заплаща достойно, това заплащане трябва да бъде съпоставимо с заплащането в другите страни от Европейския съюз, за да не се получава това, че наши лекари и сестри непрекъснато бягат навън, търсейки по-добри финансови условия. И също така трябва да се промени, да се премахне тази система за заплащане по клиничните пътеки и лекарите трябва да не са принудени да правят всевъзможни маймунджулуци, за да спестят нещо и да го добавят към заплатите си, а трябва да спестяват при лечението. В момента ние, за да изкараме нашите мършеви 100 лева, трябва да потрошим поне 10 пъти повече, за да си изкараме заплатите. И другото нещо, което ние считаме, че трябва да се направи една истинска здравна карта, т.е. тези здравни заведения, болниците, както и тези от доболничната помощ, общи, специализирани практики, лаборатории, прочие, техния брой трябва да се регламентира и само тези, които са в са регламентирани, да могат да получават средства по фондовете от здравната каса. Също така те не трябва да са търговски дружества, не трябва да реализират печалба. Не е редно един, който работи с касата, да става милионер. И също така те трябва да са задължени да осигуряват спешната помощ. Всички останали трябва да бъдат на свободният пазар. Тоест на шосето и който мине, както дойде, както иска. За тях евентуално могат да се направят, но доброволни частни фондове, които да са само за тях. И на последно място, но не последно по значение, е да се промени наредбата за специализация на младите лекари и те да могат да специализират по своята месторабота и да ходят от време на време да си сверяват часовника, да полагат колоквиуми и изпити в водещите клиники, а не както е сега да напускат месторабота си и да ходят в университетски болници, където основно ги използват като лазерни принтери за епикризи и всякаква такава писмена дейност. Остават ви на разположение 2 минути, доцент Мангъров. Господин Динев от Републиканци за България, заповядайте. Въпросът беше за дали модела действа и какво е нашето мнение. Да. В момента
Нашия модел, най-общо казано, може да се определи с всички плащат, ползват нуждаещите се. И това е модела, който работи във всички европейски страни. Така че моделът, който в момента работи, дали е най-ефективният приложен при нас, е европейският модел и ние в никакъв случай няма да променяме този модел. Естествено, финансирането на този модел е много съществена част, за да може той да действа правилно и ние като републиканци за България единствени според програмите, които погледнах, поставяме коня пред каруцата. В момента финансирането на здравната система е на остатъчен принцип. Казва, че имаме едни 1000 лева примерно и тези 1000 лева почват да се разпределят. И по-силните лобита естествено дърпат при себе си. Не е проблема дали имаме клинични пътеки или диагностично свързани групи. Парите винаги, ако се разпределят по този начин, ще бъдат недостатъчни и ще бъдат лобистки разпределени. Значи, за да може да се случи едно правилно финансиране, трябва първо да имаме оценка на медицинския труд и на медицинските дейности. Никой до сега не го е направил, макар че имаше няколко опита в този аспект. В годините няма да се връщам, нямаме време. Никой не го направи. Ако след като ние не знаем колко пари трябва да дадем, как ще знаем как да ги разпределим? Естествено, ще бъдат лобистки интереси. Електронното здравеопазване, за което се надявам да има един въпрос, защото именно чрез електронното здравеопазване и внедряването на върховите технологии на телекомуникацията и информационните технологии ще ни позволи да имаме много ясна статистика за какво става въпрос. Оттам, след като сме оценили вече медицинските дейности, ще можем да направим един диспут в обществото, с който да видим на къде клонят нещата, тъй като тази 8% на такса, не такса, здравна осигуровка явно е недостатъчна. След като нашия доход на населението е около 14 000 евро, а в Европа е над 4 000 евро, отделно при тях здравната осигуровка е около 15%, при нас 8%. Няма как да се сравняваме и да искаме европейско здравеопазване. А относно пандемията ще кажа, че българското здравеопазване, благодарение на модела, на който работи, показа изключително добро справяне с проблема. Отделно, че политизирането на здравния проблем беше толкова високо, че много хора се противопоставиха и се противопоставят на всичките мерки, които взема правителството, именно поради тази политизация. Румен Динев от Републиканци за България и господин Николай Дренчев от Политическа партия Възраждане. Нужна ли е промяна в модела на българското здравеопазване именно по време на криза и какви са възможните решения, господин Дренчев? Аз ще се спра сега само на отношението на партия Възраждане по отношение на противоепидемичните мерки. Ние категорично се противопоставяме на това, което беше предприето. Считаме ги за абсолютно неадекватни и ненавременни. Ние сме организирали няколко протеста срещу неадекватните мерки. Нашата идея е да има пълна нормализация на живота в страната. И считаме, че кризата е изключително преекспонирана и използвана за корисни цели. Задавали сме въпроси към Министерство на здравеопазването и към Агенция по лекарствата. Отговорите им ни показват, че в момента няма пилот в самолета. Това, което се управлява, става на базата на някакви експертизи, които не са в нашата страна и не са проверявани по никакъв начин. Ние считаме, че има провал на управлението и по отношение на вакцинирането, в смисъл липсват ваксини за желаещите. В същото време се оказва натиск върху хората, които нямат желание да се вакцинират. На всичко това ние се противопоставяме и имаме план, по който може да се преструктурира цялата система, за която ще говоря малко по-късно.
Нека да погледнем и към структурата на системата на спешната медицинска помощ в тези минути, които остават. Наистина тя остава постоянна и единствена възможност за пряк, бърз достъп до спешна, но и не само спешна, а и базова медицинска помощ за определени групи от населението. Каква посока виждате вие за спешната медицинска помощ, както наземна, така и въздушна, разбира се, в контекста и на това, че се повдигнаха въпроси военни вертолети да бъдат трансформирани в въздушни линейки? Госпожо Хаджийска. За съжаление, в спешната помощ наблюдаваме липса на кадри, на лекари. Защо? Защото, за съжаление, натоварването е страшно голямо. Рисковете, както виждаме, се увеличават в днешно време, защото си позволяват граждани да нападат медици. И на тази база заплащането не е хич атрактивно за цялата тази отговорност и за това напрежение, което трябва да понасят медиците. В тази връзка мисля, че е много лесно и е въпрос на желание да се повиши стандарта на заплащане на медиците, да се осигурят нови медицински автомобили, както казвате, дори за въздушно. Един-два хеликоптера за цяла България са нужни. Не сме кой знае каква територия. Ето и господин Дренчев като пилот ще каже. Считам, че един-два хеликоптера, разпределени на цяла България, ще са достатъчни за да се реагира в кризисни ситуации. Благодаря ви, генерал Григоров. Благодаря. Ние, гражданите, имаме конкретен план за развитие на долекарската и спешната неотложна медицинска помощ. Пандемията показа категорично, че управлението на държавата е блокирано. Стресът в управляващите и стремежът им на всяка цена да бъде запазена властта е водеща и това е показател за стихийността и неуправляемостта на процесите в обществото по време на едногодишния цикъл на пандемия. Видяхме и си спомняме много добре миналата година, март, април и май месец, че в резултат на рестриктивните мерки въведени, преустановявайки дейността в икономически план, в социален, политически и в правен аспект, че генерираха 100 000 безработни само за един месец. Това е показател на безпомощност на управлението, на неспособността на управляващите да управляват процесите и политиките в България и възможността да могат да създават основа, върху която да се изгражда нова здравна система и, разбира се, до лекарка и спешна неотложна медицинска помощ. Видяхме и това, че аз в качеството си на съветник на министър на държавната администрация през 2008 година поставихме началото на създаването на здравната електронна карта и аз и сега имам здравна електронна карта от 2008 година. Но това е показател за безпомощността и провалената политика на управляващите от 2008 година насам. Тъй като в основата на изграждането на здравната система е личен здравен електронен картон и досие на всеки български гражданин, нещо, което беше елемент от цялостната структура и изграждането на електронно управление в българската държава. За съжаление, най-големият провал на Бойко Борисов и бандитското му правителство 30 секунди, е в това, че те провалиха основни политики, които върнаха държавата 10 години назад. Уважаеми български граждани, моля ви, гласувайте с бюлетина номер 2. Ние имаме способността да управляваме добре. Доказали сме го. Още 15 секунди или ще си ги запазите? Добре. Доцент Мангъров, поглед към спешната помощ. Ами, спешната помощ... Ние считаме, че всички здравни заведения, независимо дали са болнична или доболнична помощ, трябва да работят, да осигуряват спешна помощ. Защото сега се получава това, че така наречените лични лекари в празнични неработни дни, на практика ги няма и тяхната дейност се извършва или от болничните заведения, или от разни измислени центрове, в които закъсали лекари работят срещу скромно възнаграждение и тяхната дейност се изразява в това да препращат към други болнични заведения. Ние считаме, че светата догма на нашето здравеопазване, разделянето на доболничната от болничната помощ, трябва да бъде премахната и те да работят в
синхрон. Хубаво е да има част на спешна помощ, но те трябва да бъде кешова или по доброволни фондове, което да няма нищо общо с това, което се осигурява по основния здравно осигурителен фонд. Добре, една минутка остава. Благодаря ви, господин Динев, Републиканци за България. Спешната помощ е един от приоритетите в системата на нашата реформа, която ще направим в здравеопазването. Европейските стандарти са 30 екипа на 1 милион население в Европа. Какво става в България? За София 2 милиона население, 14 екипа. Все пак, при наличието на ограничен ресурс, ние трябва да реформираме така тази система, че тя да може да започне да работи нормално. И как ще стане това? Като естествено, че няма да стреляме, както в момента, с гаубица срещу муха. В момента лекари се щурят и с някакви сокации, с някакви линейки, за да могат да отидат до един пациент и да видят, че на него му няма нищо. С това разхищение на кадрови потенциал трябва да се престане. Нито имат високи заплати, нито имат перспектива за развитие. Какво предлагаме ние? Създават се едни координационни центрове, където дежурят лекари от болничната помощ, с богата болнична практика, от различни специалности и чрез парамедици, които са в екипите, получават, които са снабдени с най-съвременна апаратура. В момента има апаратури, които дават до 16 физиологични параметъра, плюс включителни биохимични експресни изследвания. С напредналата телекомуникационна техника може да има и визуален контакт и така на базата на тези изследвания и визуалния контакт те дават една обоснована диагноза, а същевременно могат и да пренасочат линейката, да отведе съответния пациент до най-близката болница, която предлага тази, която може да извърши това лечение. Половин минутка имате. Това е. Добре. И господин Николай Дренчев от партия Възраждане. Поглед към спешната медицинска помощ, господин Дренчев. За партия Възраждане спешната медицинска помощ е един от приоритетите, които трябва да се финансират пряко от държавата, да се поддържат и да се контролират от държавата. Това е в интерес на всички българи. Спешната помощ трябва да покрива абсолютно всяка точка от цялата страна, тъй като никой не е застрахован, било от катастрофа, било от инфаркт или каквото и да е друго, да му се случи в най-затънтената точка. Трябва да се осигури достъп на пациента в рамките на златния час до необходимите медицински грижи. Естествено, трябва да има и авиация да бъде включена в това нещо. Между другото, цената на един вертолет въобще не е по-висока от цената на луксозен джип. Медицинското оборудване там съответно е по-скъпата част, отколкото авиационната техника. Така че позор за родината ни е това, че в момента ние нямаме необходимата и адекватна спешна помощ за абсолютно всеки българин в абсолютно една във всяка точка на страната. Спешната помощ, заедно с детското здравеопазване и заедно с един минимален пакет безплатен за всеки български гражданин, безогледно на това дали е плащал или не здравни осигуровки, е нещо, което ние считаме за абсолютно необходимо и то трябва да бъде финансирано именно чрез държавният бюджет. В края на краищата всеки от нас, българските граждани, е данъкоплатец и съответно нашите данъци трябва да бъдат вложени в защита на нашите интереси, голяма част от които са здравеопазващите. Благодаря ви. Осигуреността на лекари, с лекари надвишава всъщност средните европейски показатели. Това е записано и в здравната стратегия 2021-2030 година. Възрастовата така структура на медицинските специалисти остава неблагоприятна. Всъщност, какво четем, че малко повече от половината медицински служители в България са на възраст над 50 години. Това всъщност сочат данните на Евростат за третото тримесечие на 2020 година. И през 2019 се установяват диспропорции в осигуреността с медицински специалисти по области и региони, пораждащо именно и това неравенство в достъпа до медицинска помощ, което някои от вас засегнаха. Госпожо Хаджийска, по този кадрови въпрос и по възрастта на българските лекари, заповядайте. Относно възрастта на българските лекари и непропорционалното разпределение в България,
отново се връщаме на това, че няма как да задържим младите лекари, младите специалисти, няма как да ги задържим при тези условия на труд и при това неатрактивно заплащане. Искам да ви кажа, че в малките региони се закриват болници. Те трябва да пътуват между 20 до 50 км, за да стигнат до болнична помощ. Как всъщност ние ще задържим млади хора, като ние закриваме самите структури на здравеопазването? Защото всъщност, бидейки така финансирани търговски дружества, те обявяват фалит. Не може да фалира една болница. Това е достъп до здраве. Всеки български гражданин трябва да има достъп до здраве. От тук тръгваме към клиничните пътеки, преди малко, за които споменахте. Изключително сме против тези клинични пътеки, защото много малко хора, може би от българите, са прочели, че повода за изписване и приключване на клиничната пътека не е излекуван пациент, а са извършени необходимите дейности. Той не се изписва, защото е излекуван. Той се изписва, защото парите стигат за 2-3 дейности. Безплатното здравеопазване, безплатната стоматологична грижа за децата. В момента има само 3 процедури за всяко дете. Също, това също държавната... Т.е. вече 2-3. Така, държавната инвестиция да завърша в здравето и бъдещето на България ще бъде гарантирана с номер 27 на тези избори. Благодаря. На Севина Хаджийска от Политическа партия Български съюз за директна демокрация. Генерал Григоров, или отговор на въпроса, или заключителни думи, както вие прецените, имате 16 секунди. Необходима е реформа в здравната система, която да гарантира достъп на здравна помощ на всеки български гражданин без значение неговия социален статус и финансови възможности. Моля ви, гласувайте с бюлетина номер 2. Благодаря ви, генерал-майор Валери Григоров от коалиция от партии Ние гражданите. Доцент Атанас Мангаров, политическа партия АБВ, имате 54 секунди. Вие преценете дали към кадровия въпрос или към... Към кадровия въпрос. Многото лекари в нашата страна и застаряването на лекарското съсловие се дължи на това, че възрастните лекари изпитват ужас да се пенсионират, защото са наясно, че когато това се случи, те ще бъдат изправени пред финансова мизерия с тези ниски пенсии. От друга страна пък младите лекари поради ниските заплати и поради честата невъзможност да получат специализация, бягат навън. И това са две взаимно изключващи се тенденции, които водят до настоящата възрастова структура не само на лекарите, но и на сестрите в нашата страна. Добре, 7 секунди. Сега ли или после? Както прецените. Добре, господин Румен Динев от Републиканци за България. Гласувайки с бюлетина 21, вие ще помогнете нашата политика, която е насочена основно към възстановяване на доверието между лекар и пациент, да се проведе и чрез тези няколко теми, които разгледахме днес, вие би трябвало да сте наясно вече на къде сме насочени. Не модела, който се използва в момента, е грешен, а грешно се разпределят средствата чрез лобистки интереси и чрез... Изтече времето. Но, добре, довършете изречението. Добре. Благодаря ви много, господин Румен Динев от Политическа партия Републиканци за България. Господин Николай Дренчев от Политическа партия Възраждане. Господин Дренчев, към кадровия въпрос. Имате 3 минути и половина на разположение. Лекарите не застаряват, но това не е само медицински проблем. В учителската гилдия по същият начин наблюдаваме едно застаряване и феминизиране. Въобще цялата ни нация застарява в момента. Проблемът всъщност е демографската криза, по-точно демографската катастрофа. Това е проблем, който е кардинален в всички направления. Партия Възраждане счита, че демографската катастрофа, пред която сме изправени, е най-големият проблем. И той не може да се реши по някакъв начин на парче. Само за лекарите, само за учителите или където и да било другаде. Необходими са всички комплексни мерки, така че да се справим с демографската криза и от демографска криза да излезем към демографски възход. В същото време очевидно е, че след като нашите лекари са изключително добре квалифицирани и имат възможност да работят където и да било в Европа, ние трябва да постигнем изравняване на
на техните доходи, адекватно на доходите им навсякъде в Европа. Добре. Господин Григоров, 3 секунди, искате ли думата? Моля ви, гласувайте за ние гражданите с бюлетина 2. Добре, нека да сме прецизни. Доцент Мангаров, АБВ. Само да кажа, че сега е дошъл момента всички да застанат пред огледалото и хубаво да си помислят и въз основа на изводите, които направят, да отидат и да гласуват. Изтече времето и господин Николай Дренчев, имате на разположение 2 минути и 18 секунди. Господин Дренчев, политическа партия Възраждане, как ще ги използвате или да влизаме в диалогичен режим, както прецените? Аз успях да запазя малко време, за да разгърна цялата комплексна система, стратегия, която има партия Възраждане, за да така покажем като цяло, че Възраждане знае, Възраждане може, Възраждане иска и Възраждане ще направи една цялостна реформа в здравеопазващата система. Нашата основна цел е българите да бъдат здрави, да бъдат щастливи и да бъдат добре обгрижени, когато има нужда. И партия Възраждане да не знае как това да го направи и може и ще го направи. Възраждане с бюлетина номер 5. Считаме, че трябва да се променят системата за финансиране на дейностите. Трябва да отпадне монопола на Националната здравноосигурителна каса. Трябва да се позволи възникването на други нови здравноосигурителни каси. Ние в момента имаме приватизиране на ползите и разходите се събират по насилствен начин чрез от цялото общество. Също така търговските дружества, т.е. болниците, така изпълняват ролята на търговски дружества. С това категорично не сме съгласни. Не сме съгласни лекарите да са търговци. Това е нещо, което трябва да се промени. Разбира се, това не означава да се забрани частната болнична помощ или каквото и да било друго. Просто начина на финансиране трябва да бъде различен. Също така, споменах детското здравеопазване. То трябва да бъде приоритет. Спешната помощ трябва да бъде приоритет също. Болниците в малките населени места казват скъпо е поддържането на болниците. А нима едно обезлюдяване на населението или едно закриване на един град или на една община няма да излезе по-скъпо. Ние трябва да направим така, че всеки български гражданин да бъде обгрижен по начина, по който може. Това ние го можем. Възраждане с бюлетина номер 5. И в заключителни думи да кажа, Възраждане може. Възраждане не е участвало до сега в управлението. Възраждане не е покварена структура. Възраждане няма зависимостите, които имат другите партии. Така че ние абсолютно спокойно ще направим това, което казваме тук. Ще го направим. Благодаря и на вас. 4 секунди всъщност, ако искате ги използвам. Ще използвам сега Възраждане с бюлетина номер 5 за Възраждане на България. Благодаря ви, че участвахте в безплатния предизборен диспут по програма Христо Ботев на Българското национално радио на тема реформи и финансиране в системата на българското здравеопазване. Здравна карта, електронно здравеопазване, спешна медицинска помощ, доболнична и болнична помощ в големите и малки градове на страната. През изминалите 2 часа участие взеха Магдалена Ташева от политическа партия Атака, доктор Алеко Кюркчиев от политическа партия на Зелените, Александър Гаривов от коалиция от партии Движение заедно за промяна, Петър Клисаров от политическа партия Пряка демокрация, Минчо Христов от политическа партия Движение на непартийните кандидати, Надежда Николаева от Глас народен, както и участниците във втората част, Севина Хаджийска от политическа партия Български съюз за директна демокрация, генерал майор Валери Григоров от Ние гражданите, доцент Атанас Мангаров от АБВ, Румен Динев от Републиканци за България и Николай Дренчев, водач на листите в 23-ти многомандатен избирателен район в София и 15-ти многомандатен избирателен район в Плевен от политическа партия Възраждане. Така приключва безплатния предизборен диспут по програма Христо Ботев. Купуването и продаването на гласове са престъпления.